Big Daddy Gonzo Bambino. Всичките лепскари с ножа между зъбите. Всичките лепскари с ножа между зъбите. Всичките лепскари с ножа между зъбите. Big Daddy Gonzo Bambino. Здравейте, левскари, тук е Big Daddy Gonzo Bambino след втората победа в предсезонните контроли на Левски срещу Етър с 6-0 и не знам хора, но имам чувство, че всеки път бих предпочел да гледам контролен матч на Левски срещу отбор от Алкръжна пред финал на световно първенство, ако двата матча се играят по едно и също време. Моля ви, кажете долу в коментарите дали съм единствения ненормалник тук. Между другото, хора, гоним 2000 абонати и както казах в ето този пост, когато ги постигнем, ще направя специален лайв, в който ще ви покажа стъпка по стъпка как правя всички песни, както и заедно ще направим песен, която ще кача в канала. И така, Левски победи втородивизионният Етър с 6-0. Няколко неща ми се иска да отлича от матча, като първото е, че отново би било много трудно да говорим за качество на игра на сините поради няколко основни причини. На първо място това е едва втора проверка. Съперник беше доста млад и непретенциозен отбор, който пък излезе да играе футбол срещу Левски и очаквано си го получи. Смятам, че това беше полезно както за Етър да си сверят часовника, така и за Левски. С оглед на отворената игра, която предложи съперник, Левски още от началото наложи високо темпо, агресивна преса и много проактивност. Част от головете, както този на Мазир Сола и буквално следващия след около минута на Рейналдо, дойдоха именно след отнемане на топката след преса в близост до наказателното поле на противника. На мен лично много ми допадна именно тази преса, тъй като тя ни издава, че в Левски се работи сериозно, а именно такова е и отношението на футболистите към процеса, предоставен от Хулио Веласкес. Останалите голове всъщност бяха сравнително идентични, особено тези през първото полувреме. Те дойдоха вследствие на супер високо изнесената защитна линия на Етър, което позволи пасове в дълбочина, които бяха като подаръци за по-бързите футболисти на Левски. Със сигурност обаче от началото на подготовката имаме един нов X-фактор и това е Мазир Сола. Сякаш повече и повече започва да намира себе си в Левски, за което разбира се помага и вариативността, която има в състава на Веласкес. Сякаш диша по-свободно, знайки, че може да рисува в средата на терена и да не се мъчи по крилото, ако въобще можем да наречем това мъка, тъй като той изиграе някои доста солидни мачове там. През второто полувреме имаше осезаем спад в интензитета, след като бяха извършени редица ротации. Майкон мина в средата на терена, Давид Кусо игра като ляв бек в поредно второ полувреме, а този път вместо Камдем, Гашпер Търдин застана в центъра на защитата. Сякаш обаче през втората част интензитета рязко спадна в сравнение с първата и не че нямахме положение че през второто полувреме, напротив. Например, вижте, даже ми идват поне 4-5-100% ситуации, които не успяхме да материализираме чрез Хуан Перея, Стиван Стоянчов и дори Давид Кусо, но сякаш от една страна и Етър започна да играе малко по-затворено, а и просто не лъхаше по същия начин от терена. Хубаво впечатление ми направи и Окофлекс, който се включи супер активно и постоянно търсеше топката, както и даваше острота и разнообразие в играта. Втори пореден матч ми харесва много Адриан Райчев. Той е енигмата в селекцията на Левски. Никой не знае какво точно да очаква от него, но с втората контрола се вижда нещо много важно за играта на едно типично крило. Това момче обожава да се надиграва един на един с бековете, а и му се получава. Надявам се да продължи с развитието си във възходяща линия и да допринесе за още по-сериозна конкуренция по крилата. И последно, Рейналдо. За този футболист най-много треперят, честно ви казвам. Личи си, че има футбол. Личи си, че може много да допринесе, но има едно гадно вътрешно усещане. Сигурен съм, че всички сте го имали за различни ситуации и то е, че ще завърши като Рилдо. И не го критикувам, просто така го усещам. Днес определено започна по-тихо матча, като имаше едно 100% положение, което пропиля сам срещу вратаря, без да има никой, който да го притеснява. Също така прекалено добрата сработка на Кусо и Камдем от дясно някак си контрастират с това, което Рейналдо и Майкон показват отляво. Сякаш, не знам, имат нужда от по-добра сработка. Както и да вкара 2 гола, втория от тях след като показа доста добра скорост и за разлика от първия успя да преодолее вратаря на Етър с външен фаут, докато за първия просто Евертон Бал е някакъв супер готин човек.
Ма то си му личи на това момче, че е някакъв завършен добряк. Можеше да си я вкара, но предпочете да отпуши сънародника си, като му подари гол. И като за финал започна да се вижда сериозната дълбочина, която Левски придобива. Вече имаме двама типични леви бека, две десни крила, не лоша конкуренция на вратата, сериозна такава в центъра на отбраната, имайки предвид контузията на Вуликич, и след като Макун вероятно ще бъде продаден, поне така тръбят всички спортни сайтове, то евентуално там би било нужно едно подсилване. Другото място, на което може би имало нужда от такова, е средата на терена, където да, може да ме сметнете за луд, но честно казано смятам, че имаме тримата най-добри играчи в първа лига в лицето на Търдин, Сула и Борас. И все пак, според мен Асен Митков като единствена типична алтернатива би бил крайно недостатъчен за отбор с амбиции. Говори се, че и испанския ляв бек Алекс Сенте е със сигурно ново попълнение, което със сигурност е интересно, имайки предвид ситуацията с Майкон. За това ще следим. Тепърва става много интересно около Левски. Кажете и вие вашето мнение. Какво мислите за представянето на новите в Левски? На коя позиция смятате, че имаме нужда от подсилване? Смятате ли, че някой измежду Макун и Майкон ще напусне? И също така не забравяйте да харесате, споделите и коментирате видеото, както и да оставите един хайп. Ужасно много помагате по този начин. Това беше всичко от мен. Очаквайте още много интересни песни, коментари, мнения и разнообразно левскарско съдържание. До скоро и само Левски! А за да чуете цялата песен, посветена на гладиатора на ЦСК Георги Иванов Гонзо, може да цъкнете на съджещена, който ще ви излезе отляво на вашите екрани, или просто да я потърсите в моят YouTube канал. Кога на Гонзо паднете, кога на Гонзо паднете, кога на Гонзо паднете, всичките ще плачете, ама плачете. Кога на Гонзо паднете, всичките ще плачете, ама плачете. Екзекутора на Цецка, той е Гонзо. И сънуват го нощеска, той е най. Пита Ибрахима Гай. Big Daddy Gonzo Bambino. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Всичките левскари с ножа между зъбите. Big Daddy Gonzo Bambino.